Здравей, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. Спомняте си, че през 2013-та гръмна гей скандала в Троянския манастир. Показахме ви шокиращи кадри. Сигурен съм, че не сте забравили кичка, която си развяваше члена по скайп. За това работа. Палвата Палома? Ама и обирте, какво каши ми това? Хоми. Хоми, той стой такъв така. Еми, той си има един, който се май разведе заради него. Държат се за ръка, където имах една кола, по няколко часа. Та ме голяма любов. И разбира се, какъв филка! Нека си припомним. Принципно на стивка не съм имам малко си. Да не кажа на 50%. Вие колко от вас? 6. Колко от вас? 4. Аз имам един видеоматериал, в който там много ясно се вижда как иеромонах Кирил Тодоров си показва члена. За слава работа. Вие си показвате члена, за да покажете кожното си заболяване. Аз си показвам члена. Аз показвам скротума. Скротума? За слава работа. Палови са, доста похотливи са нашите духовници. Какво правят тези хора? Какво е така най-характерно за тях? Ами, водят всякакъв друг живот, но не и духовен. Това е Защо? Какво правят? Ами защото не може, има отец Филарет, който е примерно, да си пред хора, които са в градинката, да си вдига расто и да се бие през оная работа и да казва, ето я принцесата, ето я великата и да говорим. Това е недостойно, разбирате ли? Филарет, ти не е ли пасивен? Това е пасивен. Защо питаш сега аз на свой ред да Айде сега да се прави. Тете каква те интересува? Де си го турка? Фикрет Хатун? Нови шокиращи разкрития в църковните среди. И то от източника, който разкри троянската афера. Точно така. Слушам подробности, защо си тук при нас. Заставам за втори път пред камера с още по-неоспорими доказателства, за да мога да отворя очите на хората, които държат църквата, за да мога да видя какво се случва не само в Троянския манастир, в цяла България. Също това, което казваш, почива на реални факти. Точно така, само че този път не мога да кажа, че кадрите са манипулирани, защото всичко се вижда едно към едно. Сега става въпрос за така известната какафилка. Която какафилка. Точно така. Вижте едно интервю от 2013, в което въпросът какафилка коментира разврата в Троянския манастир. Реални ли са тези прякори? Не. Никой на никого по никакъв начин не е използвал такива прякори, такива имена. Не сме предполагали, че сред нас има такова човече, което може с две свои приказки да обърне света, както видях. Как се срещнахте отново с Филарет? По-известен като какафилк. Ами, където се срещат всички гейове в един гей сайт. Той вилне в този гей сайт. Вилне, безсрам, търси си мъже за секс. Обикновено... Духовно лице, как така? Да, духовно лице, но след като никой не обръща внимание, те ще продължават да се чукат без фян. Извинявам се, нали, за израз. Там той имаше регистрация, без... Какафилка, Филарет. Какафилка, да. Тя каза, че не е хомосексуалист. Сега ще я видите в пълната и светлина. Нека да видим обаче какво ще е нейното оправдание, след като изгледа този материал. Всички отричат и всички по един или друг начин са злепоставени, изнудвани и така нататък. Но няма нищо такова. Те просто си вилнеят и сайтовете, търсят си секс, когато не могат да намерят. Плащат дори за това нещо. Какафилка плаща за секс? Ами да, той навсякъде, ако чукнете в Google, може да видите долна черта. Плащам. Мой един от скайповете, зад този мейл и скайп стои точно какафилка. Как беше? Долна черта, плащам. А какафилка къде се подвизава по-настояще? По-настояще едни гостоприемни хора, мисля, че се е приели предвид това какво се случи, какъв скандал имаше, се е приели в една църква в Лом. Обръщам се директно към Светия Синод, но не към Кара Михалева, защото тя обикновено казва, ако изгоним всички педаси, църквата ще ни остане без монаси. Към патриарха на българската църква, за да може, той знае, той има наблюдение, а ако не може, аз ще му помогна, ще му дам абсолютно всички имена на хора, които са педали в църквата, да се изчисти църквата от такива хора. Не той да бъде патриарх, но и да води хора след себе си, които са содомити и хомосексуалисти. Монах Филарет се подвизава в различни гей сайтове за запознанства. Решавам с един мой приятел да организирам една такава среща, на която какафилка... Рандеву! Да бъде, точно така, да бъде обладана. Обговарям с един мой приятел да отиде да го
да отиде да се види с него за така по-интимна среща. Показваме ви възстановка на оригиналната кореспонденция между монаха и поредното му любовно завоевание. Здрасти, какво си търсиш? Здрасти, търся някого да изб**а ми, да ме б**а. Държа изключителна дискретност. Метни снимки. Тук снимки нямам. Поп съм. Много повече държа на дискретност. Ето мои снимки, за да добиеш представа. Кажи, ако те кефя. Свали снимка от Фейсбук или дай линк, само да те видя. Ако имаш снимка на д***то, прати. Имаш ли терен и кога си фри? Нямам снимки на д***то. Тесничко е. Имам терен и сега съм фри. Духовникът не се поколебава да изпрати личния си Фейсбук профил. Като каза поп, мислих, че си стар и грозен. Симпатичен си. Ако духа ако имаш терен, може да се видим. Ха-ха, мерси. Аз ще мога след час, час и малко. Трябва ми време да се поуправя. Ако искаш, дай телефон да се чуем. 0876. Влизам да си взема душ само и тръгвам към теб. След кратък разговор, любовната среща е уредена. Радостен Филарет посреща госта си пред вратата. Да не трябва само да спотна като аз само не разбирам защо църквата не извади гей връзките от списъците с греховете и така да спре да бъде в противоречие с самата себе си. Крайно време е българската църква да се отърве от всички, които петнят името й. Продължението на горещата среща ще видите в понеделник.